специална. Тя е наследство от 37-та ми баба. Той имаше 85 баби. Я кажи, как се казва? Как? Ами, ти си мухата Цеце. Цъца. Цеце. Цъца. Той иска да бърза, но може да бърза само бавно. Ох, как ми се иска да спра времето. Не може да спреш времето, мило Охлювче. Какво нахалство само? Ще спира времето. Тази сутрин, въпреки че Джъмбо Аз! ме събори от един храст, Тъй вярно! имах чудесна сутрин. Разкажи ни! Ами, приказвах си с мухата Цъца. Хайде, ученици, да продължим урока. Днес час по математика ще помогнем на вашето другарче Хари да пристига на време в училище. И аз огнедишещия Охлюв пазих Спящата краставица! Чакайте! Каква краставица? Спящата красавица! Аз съм невидим Охлюв. Той много книги е сдъвкал. Понеже аз обичам да ги дъвча книгите. Той обича да ги дъвче книгите. И за Охлюви съм дъвкал. И за Охлюви е дъвкал. Някаква магия се е случила. Някаква магия се е случила. Я виж, кой ми е дошъл на гости.